Ехо, здравейте, здравейте от мен. Видях, че много ви хареса видеото, което направих за това как стартирам аз деня ми с каква закуска. Стана ви интересно. Единият от въпросите, които ме задавате е Здрасти, Снежка. Единият от въпросите, които ме задавате е добре, ти какво правиш? Само следиш нали, каква храна си хапваш, имаш режим. Не, формулата е 80% хранене, 20% активен начин на живот. Разбира се, има и малки други неща, които са част от формулата, но за тях ще ви разкажа в друго видео. Сега ще ви кажа всъщност какво правя всяка сутрин вече 3 години. Всяка сутрин излизам в парка или без значение дали съм в Добрич. Аз съм от Добрич. Здравейте, аз съм Диана Георгиева. Мастер коуч, треньор личностно развитие с експертност, балансирано хранене и емоционално здраве. Да, няма значение къде се намирам, дали съм в Добрич или съм някъде на почивка или някакво обучение, винаги има място, на което може да направиш своята рутина, която си решил, която всеки е избрал за себе си. Едната от моите рутини, това е да вървя минимум 10 000 крачки всеки ден. И когато кажем, нали, да водим активен начин на живот, много хора започват: ама аз нямам време да ходя в залата, ама аз не мога да тичам, мен ставите ме болят, или пък така нататък, започват да си намират някакви техни си причини, но да водиш активен начин на живот не означава задължително да висиш в залите, не означава задължително да тичаш или да спазваш някакви часове и графици, така, нали, да ходиш в някакви други зали, в някакви други спортове. Необходимо е да сложите приоритет в себе си, да станете сутрин, примерно половин час по-рано и да излезете, просто да излезете. Обуйте маратонките и излезете. Аз вървя, аз не тичам, аз не дигам щанги или такива разни, аз просто вървя всяка сутрин. Но съм постоянна. Ето това е разковничето в всяка една победа, във всеки един успех. Каквото и да правите, да не се отказвате, да бъдете постоянни, последователни и дисциплинирани. Ето, да не стане видеото много дълго, това е другата ми рутина. Очаквайте следващото видео. За повече информация може да се свържете с мен на лични, а сега прекрасен ден!